Следващ гост в нашето студио днес е Тони Калушкова, която познаваме от училището за родители, което работи във Велико Търново. От нея ще разберем колко важни в действителност са курсовете за пренаталната подготовка. Здравей, Тони! Здравей, Йоанна! Какво първо означава това, пренатална подготовка? Това означава подготовка преди раждането. Подготовка на двойката, на бъдещите родители, не само за предстоящото раждане като физически акт, а въобще за това да бъдат родители. Това е всъщност все още в сферата на модерното в България, но на практика по света тази практика е отдавна установена. Има множество изследвания, които показват важната роля на предварителната подготовка на родителите за самото раждане, за усещанията, които имат майките, т.е. за удовлетвореността от раждането, за приобщаването на таткото, след това към грижата към бебето и не на последно място тази пренатална подготовка или предродова подготовка има огромно значение за психоемоционалното развитие на бебето. Отдавна вече така е известно и доказано, че бебетата са живи същества, разбиращи, усещащи, влияещи се от емоцията на майката и на бащата, от психоклимата в семейството още в периода на утробата. Не случайно, като попитали Сократ, кога трябва да започне възпитанието на бебето, той е казал преди раждането. Така че това означава пренаталната подготовка. Да се подготвят родителите за предстоящата им нова роля. Като минем през раждането, грижите за бебето, кърменето, взаимоотношенията в новата общност вече по време на живота с бебето, да се научат да разбират знаците на бебето. Това е. Кога е удачно да започнем тази подготовка? Значи ние досега практикувахме така в 7-я месец лунарен, края на 6-я, началото на 7-я лунарен месец. Правиме курсовете, защото тяхната продължителност е около 2 месеца. Срещите са веднъж седмично и целта ни е да приключим около месец преди вероятния термин на майката, за да има тя достатъчно време да осмисли това, което сме говорили и отработили. Защото термина е вероятен, т.е. бебето може да реши да дойде по-рано от датата, която е определена от наблюдаващия гинеколог. И затова препоръчвахме да се включват в тези програми в този срок от бременността. Напоследък обаче много по-така често си мисля, че това време е малко късно и сега заедно с колеги и психолози ще разработим нов модул, при който тази пренатална подготовка ще започва всъщност от 4-я месец на бременността, 4-я лунарен. Такава е практиката в една много стара американска система за пренатална подготовка, тъй наречения Брадли метод. Там обучението продължава 12 седмици, изключително много се акцентира върху храненето на майката, защото то оказва влияние върху развитието на бебето. Работи се в посока комуникацията в двойката и тази с бебето. Отделя се много така важно място на подготовката на майката и таткото като за обезболяване по време на раждането, защото освен множеството медикаменти, които имат жените по време на раждането на разположение за коригиране на болковите усещания, те самите имат много възможности, които биха могли да използват, ако са добре заучени предварително, за да направят процеса приятен и удовлетворяващ. Каза, че процесът на подготовката продължава около 2 месеца. Как протича той? Това са срещи веднъж седмично, в които срещи първо се дискутира, говорим малко за анатомията и физиологията на женското тяло, запознаваме се с някои термини, не учим медицина, но говорим за нещата такива каквито са и такива каквито биха могли да ги чуят, когато постъпят в болницата за раждане.
Пренаталната подготовка е като една подготовка за изпит. Нали? Когато си подготвен и когато знаеш какво ти предстои, кога какво се случва, каква е твоята роля и ти какво можеш да направиш, отиваш и си окей, нали? Не се притесняваш. Всички сме ходили по изпити и знаем какво е усещането, когато сме чели и когато не сме чели. След това извинявам се. След това си говориме за етапите на раждането, кога какво се случва. Запознаваме се подробно в този период с емоциите и психологическата страна на нещата. Маркираме съвсем така за кратко, нали, евентуалните усложнения, които биха могли да настъпят, защото нашата цел в пренаталната подготовка не е да си говорим за страшни неща, а да си говорим за това как процеса, нали, може да бъде направляван и как ние да участваме в него, за да се случи по възможно най-добрия начин за нас, нали, за майките като участници в процеса, да подпомогнат по този начин медицинския екип, който води раждането и бебето да дойде по възможно най-добрия така начин за него. Активни ли са татковците? Ами да. Значи, ролята на бащата напоследък така все по-често излиза на преден план. Има различни татковци. Има такива, които са много съпричастни, много заинтересовани, нали, идват на всяко занятие. Има и такива, които решават, че това е женска роля, нали, да се научат как се ражда, как се къпи бебе, как се гледа и така нататък. И те ще се включат после. И всъщност това е съвсем нормално, но хубавото е наистина, че все повече мъже се присъединяват към тази пренатална грижа. Много са заинтересовани и като краен ефект, знаеш ли, това е абсолютната подкрепа, която дават на съпругите си, нали, след като се роди бебето. И даже има майки, които казват, ако не беше той, аз нямаше да продължа да кърмя. Нали, познавайки процеса, някак си на пръв поглед си казваме какво общо имат мъжете с кърменето, нали, за какво пък те трябва да знаят и какво ще търси един мъж на тема за кърменето. Всъщност ролята на таткото, ролята на семейството е изключително важна в успешния старт на кърменето и в неговото развитие за напред, защото след раждането жените обикновено това е свързано с хормоните, които бушуват, нали, в тях през бременността и след това. Някои от тях имат съмнение дали се справят добре, дали им се получава понякога. Не винаги е толкова лесно, нали, да тръгне така съвсем нормално и успешно кърмене. Ако няма семейната подкрепа, ако няма разбирането на човека до теб за това, кое е нормално и кое не е, много лесно крачката да се откажеш е само една. А самите майки включват ли се активно с въпроси и какви теми най-често ги вълнуват? Ами, всяка група е различна, всяка двойка е различна. Като цяло, това, което ги интересува по време на курсовете, нали, най-вече е за раждането и за начините за обезболяване. Защото така някакси много сме свикнали да възприемаме раждането като един процес на крясъци, ад, невероятна болка, нали? И това е обяснимо, защото няма филм, в който да покажат едно раждане, нали? Там жената да не крещи неистово. Всъщност това е нещото, което ги така интересува и ги вълнува. Какво се случва, как могат те да се помогнат, как да избегнат дадени ситуации или процедури. И другото, разбира се, е грижата за бебето. Как ще се случва къпането, как ще се справят с коликите. Какви са първите съвети, които ти им даваш, когато приемеш една нова група? Ами, най-важното, което всъщност им казвам е, че сме заедно, за да разберем процеса и да не се страхуват. Защото страха е големия враг на нормалното протичане на раждането. Каза, че е много специфично и самото хранене по време на бременността към отношението към бебето, още докато е в утробата. Ами да, храненето е специфично, защото жените трябва да
са наясно, нали, кои храни така подпомагат чисто физическото развитие на бебето. По време на една бременност е изключително важно да се приемат големи количества протеини, нали, които са свързани с формиране на мускулатурата на бебчето и там с други органи. Фолиевата киселина в началото на бременността е много важна. Има храни, нали, които могат да доставят това. Има храни, които на практика не е препоръчително да се консумират. Нали, тези неща ги коментираме в нашите срещи. А по отношение на връзката и така влиянието върху психоемоционалното състояние на бебето, това според мен е изключително важно жените да разбират, че ако те са тъжни, ако те са нервни, ако те са неспокойни, бебето се чувства по същия начин. Нали? То преживява емоциите на майката, емоциите на таткото. Много така интересен случай имам. Просто много интересна ситуация с едно бебенце, което се роди миналата седмица. Майката имаше огромно желание да ражда естествено. Това е нещо друго, което така бих искала да спомена, че все повече майки имат желанието, нали, да раждат естествено. Разбира се, има и такива, които имат страхове и за тях по-така лесния вариант е секциото. Не говорим за уния жени, при които секциото е по медицински показания и то е животоспасяваща манипулацията. Да се върна на ситуацията с тази майка и бебе. Майката имаше огромно желание да ражда естествено, но заради медицински проблем трябваше раждането да бъде чрез секцио. И всъщност те двамата с таткото идваха на курс, говореха си много с бебето, четяха му приказки и го бяха подготвили, нали, че избрана е дата, на която то да се роди и че ще бъде родено със секцио, защото това е най-добрият начин за него и за майката. И всъщност много интересно беше, че датата, която бяха избрали, беше 10 октомври. Жената отива на преглед при гинеколога си, нали, във връзка с предстоящото приемане на 9 и го помолва да се остане вкъщи вечерта, защото, нали, да не е в болнична обстановка. И вечерта ми се обажда и казва: бе, нещо става, нещо май водили изтичат, какво се случва, нали, не знам. Естествено, нали, трябваше да отиде в болницата. Бебето се роди точно на датата 10, която бяха... Това за мен е, как да кажа, не е случайност. Това е договорка между майката, бебето и таткото. Нещата да се случат тогава и това да бъде по възможно най-добрия начин. Една жена, когато е предварително подготвена, тя се чувства страшно удовлетворена от раждането, независимо дали то ще се случи по естествен начин или с операция. Кърмят се успешно. Значи пренаталната подготовка, други плюс е добър старт в кърменето. Ние почти нямаме жени, които са посещавали курса и да не си кърмят децата. По-скоро при тях възниква проблем малко по-нататък, след година и половина-две, как да спрат да кърмят. Нали? Така че за мен това е много важно. Всичко звучи като вълшебство, определено. Да. Ами то звучи като вълшебство, но вълшебството го правят майките и татковците и бебетата. Лесно ли приемат родителите съвети за грижата на децата, за раждането? Ами тези, които са дошли в центъра, те са дошли за да търсят съвети. Нали? За съжаление, обаче, така моите наблюдения са, че все още бъдещите родители гледат несериозно на тази... по-точно, може би несериозно не е точната дума, смятат, че това е просто мода или съвсем ненужно. За съжаление, след въвеждането на здравната реформа преди колко вече почти 12 години, женската консултация не е това, което беше. Акушерките излязоха от системата, просто защото нямат място в нея, а пък те са тия, които на практика работеха на времето с жените. Когато аз работех в женска консултация, имахме задължителни такива пренатални посещения в домовете, задължително посещение след раждането на жената с съвети към нея самата. Отива, значи, акушерка или акушерка и лекар
за наблюдение и консултация на жената и отделно си ходи педиатъра с детската сестра. Това беше преди реформата. Към днешна дата в женските консултации основно работят само лекари, които на практика нямат физическа възможност, нали, да работят в тая насока, пък и честно казано това е работа на акушерките. Нали? Лекарите са тези, които трябва да следят за патология, ако има някаква такава да я коригират и така нататък. Мисълта ми беше, че родителите подценяват тази пренатална подготовка и причината може би не е единствено и само в тях самите, а в това, че не получават достатъчно информация, че не биват насърчавани да посещават такива курсове. В интерес на истината и държавата ни подкрепя в тази насока. В смисъл такъв, на този етап, навсякъде, където се провеждат курсове, те са платени. Истината е, че ние се стремим да поддържаме една много достъпна цена и откакто ни има от 2009 до сега цената не е променена. Напротив, в нея са включени още допълнителни услуги и единствената ни цел е да бъде достъпна, нали, за родителите. Във Франция, например, там акушерката има много важна роля по отношение на наблюдението на жената преди раждането и след раждането и френската здравна система покрива тези пренатални курсове, нали, и пренаталната грижа за жената. И жена, която не е посещавала такива курсове, така и в Белгия, си заплаща такса доста висока за раждането, защото се смята, че една неподготвена жена, като отиде да ражда, в предвид на непознатата обстановка, в предвид на страха от предстоящото раждане, по-скоро би затруднила екипа и това би довело до усложнения, нали, за самата жена. На практика подготвените бременни жени, по-рядко при тях се случват секции, по-рядко има някакви допълнителни медицински намеси, нали, което пък от своя страна е финансова икономия за лечебното заведение. Спомена още в началото на разговора, че пренаталната подготовка в България звучи като нещо модерно, а пък всъщност сега в хода на разговора звучи като нещо наистина необходимо. Да, абсолютно необходимо е. Нали, аз просто бих казала съвсем категорично важно е родителите да се включват в такива курсове. Сега има възможности, нали, такива онлайн курсове или много клипчета в интернет. Живеем в света на информационните технологии, но личният контакт дава преимуществото, нали, да зададеш конкретните си въпроси и да разчиташ на физическа, лична подкрепа и помощ по всяко едно време. Докато да, и онлайн вариантите са вариант за някой. Ние специално в центъра имаме различни форми на програми. Имаме такъв разширен курс, за който си говорихме, имаме експресен курс, имаме индивидуални занимания. Дори предлагаме възможност за майки, които им е препоръчано да лежат през бременността, защото има някакво отклонение. Можем да ги посетим в дома, за да им помогнем да се подготвят, нали, стига те да имат желание и това в никакъв случай няма да бъде на по-висока цена, отколкото ако те идват в център. А оптимист ли си, че този проблем ще бъде решен, че тези курсове наистина държавата ще поеме отговорност за тях? Ами, какво да кажа? На този етап такова нещо не се е случило, но ако има така обединяване на майките и организациите на майките и примерно сега тук беше създаден тази година един алианс на акушерките, който ще работи точно в тази насока, нали, за подобряване и възстановяване на пренаталната и послеродовата грижа за жените. Да, би могло да се получи. Това на практика, значи ако тези курсове се финансират от здравна каса, това би довело до икономии, нали, за касата от гледна точка на по-малкото интервенции, които всъщност са скъпоструващи. Аз ти благодаря, че беше гост в нашето студио. Дано да сме повлияли на майките и да вземат едно правилно решение за тях и за бебетата им. Точно така. Поне са получили информация, пък вече решението всеки сам се го взема. И се носи отговорността след това. Точно така. Да. Много ти благодаря. А вие, уважаеми зрители, останете с нас.
Следващ гост в нашето студио днес е Тоника Лушкова, която познаваме от училището за родители, което работи във Велико Търново. От нея ще разберем колко важни в действителност са курсовете за пренаталната подготовка. Здравей, Тони! Здравей, Йоана! Какво първо означава това? Пренатална подготовка? Това означава подготовка преди раждането. Подготовка на двойката, на бъдещите родители, не само за предстоящото раждане като физически акт, а въобще за това да бъдат родители. Това е всъщност все още в сферата на модерното в България, но на практика по света тази практика е отдавна установена. Има множество изследвания, които показват важната роля на предварителната подготовка на родителите за самото раждане, за усещанията, които имат майките, т.е. за удовлетвореността от раждането, за приобщаването на таткото, след това към грижата към бебето и не на последно място тази пренатална подготовка или предродова подготовка има огромно значение за психоемоционалното развитие на бебето. Отдавна вече така е известно и доказано, че бебетата са живи същества, разбиращи, усещащи, влияещи се от емоцията на майката и на бащата, от психоклимата в семейството, още в периода на утробата. Не е случайно, като попитали Сократ, кога трябва да започне възпитанието на бебето, той е казал преди раждането. Така че това означава пренаталната подготовка. Да се подготвят родителите за предстоящата им нова роля. Като минем през раждането, грижите за бебето, кърменето, взаимоотношенията в новата общност вече по време на живота с бебето, да се научат да разбират знаците на бебето. Това е. Кога е удачно да започнем тази подготовка? Значи ние досега практикувахме така в 7-я месец лунарен, края на 6-я, началото на 7-я лунарен месец. Правиме курсовете, защото тяхната продължителност е около 2 месеца. Срещите са веднъж седмично и целта ни е да приключим около месец преди вероятния термин на майката, за да има тя достатъчно време да осмисли това, което сме говорили и отработили. Защото термина е вероятен, т.е. бебето може да реши да дойде по-рано от датата, която е определена от наблюдаващия гинеколог. И затова препоръчвахме да се включват в тези програми в този срок от бременността. Напоследък обаче много по-така често си мисля, че това време е малко късно и сега заедно с колеги и психолози ще разработим нов модул, при който тази пренатална подготовка ще започва всъщност от 4-я месец на бременността, 4-я лунарен. Такава е практиката в една много стара американска система за пренатална подготовка, тъй наречения Брадли метод. Там обучението продължава 12 седмици, изключително много се акцентира върху храненето на майката, защото то оказва влияние върху развитието на бебето. Работи се в посока комуникацията в двойката и тази с бебето. Отделя се много така важно място на подготовката на майката и таткото като за обезболяване по време на раждането, защото освен множеството медикаменти, които имат жените по време на раждането на разположение за коригиране на болковите усещания, те самите имат много възможности, които биха могли да използват, ако са добре заучени предварително, за да направят процеса приятен и удовлетворяващ. Каза, че процесът на подготовката продължава около 2 месеца. Как протича той? Това са срещи веднъж седмично, в които срещи първо се дискутира, говорим малко за анатомията и физиологията на женското тяло, запознаваме се с някои термини, не учим медицина, но говорим за нещата такива каквито са и такива каквито биха могли да ги чуят, когато постъпят в болницата за раждане.
Пренаталната подготовка е като една подготовка за изпит. Нали? Когато си подготвен и когато знаеш какво ти предстои, кога какво се случва, каква е твоята роля и ти какво можеш да направиш, отиваш и си окей, нали? Не се притесняваш. Всички сме ходили по изпити и знаем какво е усещането, когато сме чели и когато не сме чели. След това извинявам се, след това си говориме за етапите на раждането, кога какво се случва. Запознаваме се подробно в този период с емоциите и психологическата страна на нещата. Маркираме съвсем така за кратко, нали, евентуалните усложнения, които биха могли да настъпят, защото нашата цел в пренаталната подготовка не е да си говорим за страшни неща, а да си говорим за това как процеса, нали, може да бъде направляван и как ние да участваме в него, за да се случи по възможно най-добрия начин за нас, нали, за майките като участници в процеса, да подпомогнат по този начин медицинския екип, който води раждането и бебето да дойде по възможно най-добрия така начин за него. Активни ли са татковците? Ами да. Значи, ролята на бащата напоследък така все по-често излиза на преден план. Има различни татковци. Има такива, които са много съпричастни, много заинтересовани, нали, идват на всяко занятие. Има и такива, които решават, че това е женска роля, нали, да се научат как се ражда, как се къпи бебе, как се гледа и така нататък. И те ще се включат после. И всъщност това е съвсем нормално, но хубавото е наистина, че все повече мъже се присъединяват към тази пренатална грижа. Много са заинтересовани и като краен ефект, знаеш ли, това е абсолютната подкрепа, която дават на съпругите си, нали, след като се роди бебето. И даже има майки, които казват, ако не беше той, аз нямаше да продължа да кърмя. Нали, познавайки процеса, някак си на пръв поглед си казваме какво общо имат мъжете с кърменето. Нали, за какво пък те трябва да знаят и какво ще търси един мъж на тема за кърменето. Всъщност ролята на таткото, ролята на семейството е изключително важна в успешния старт на кърменето и в неговото развитие за напред. Защото след раждането жените обикновено, това е свързано с хормоните, които бушуват, нали, в тях през бременността и след това. Някои от тях имат съмнение дали се справят добре, дали им се получава понякога. Не винаги е толкова лесно, нали, да тръгне така съвсем нормално и успешно кърмене. Ако няма семейната подкрепа, ако няма разбирането на човека до теб за това, кое е нормално и кое не е, много лесно крачката да се откажеш е само една. А самите майки включват ли се активно с въпроси и какви теми най-често ги вълнуват? Ами, всяка група е различна, всяка двойка е различна. Като цяло, това, което ги интересува по време на курсовете, нали, най-вече е за раждането и за начините за обезболяване. Защото така някак си много сме свикнали да възприемаме раждането като един процес на крясъци, ад, невероятна болка, нали? И това е обяснимо, защото няма филм, в който да покажат едно раждане, нали? Там жената да не крещи неистово. Всъщност това е нещото, което ги така интересува и ги вълнува. Какво се случва, как могат те да се помогнат, как да избегнат дадени ситуации или процедури. И другото, разбира се, е грижата за бебето. Как ще се случва къпането, как ще се справят с коликите. Какви са първите съвети, които ти им даваш, когато приемеш една нова група? Ами, най-важното, което всъщност им казвам е, че сме заедно, за да разберем процеса и да не се страхуват. Защото страха е големия враг на нормалното протичане на раждането. Каза, че е много специфично и самото хранене по време на бременността към отношението към бебето още докато е в утробата. Ами да, храненето е специфично, защото жените трябва да
са наясно, нали, кои храни така подпомагат чисто физическото развитие на бебето. По време на една бременност е изключително важно да се приемат големи количества протеини, нали, които са свързани с формиране на мускулатурата на бебчето и там с други органи. Фолиевата киселина в началото на бременността е много важна. Има храни, нали, които могат да доставят това. Има храни, които на практика не е препоръчително да се консумират. Нали, тези неща ги коментираме в нашите срещи. По отношение на връзката и така влиянието върху психоемоционалното състояние на бебето, това според мен е изключително важно жените да разберат, че ако те са тъжни, ако те са нервни, ако те са неспокойни, бебето се чувства по същия начин. Нали? То преживява емоциите на майката, емоциите на таткото. Много така интересен случай имам. Просто много интересна ситуация с едно бебенце, което се роди миналата седмица. Майката имаше огромно желание да ражда естествено. Това е нещо друго, което така бих искала да спомена, че все повече майки имат желанието, нали, да раждат естествено. Разбира се, има и такива, които имат страхове и за тях по-така лесния вариант е секциото. Не говорим за уния жени, при които секциото е по медицински показания и то е животоспасяваща манипулацията. Да се върна на ситуацията с тази майка и бебе. Майката имаше огромно желание да ражда естествено, но заради медицински проблем трябваше раждането да бъде чрез секцио. И всъщност те двамата с таткото идваха на курс, говореха си много с бебето, четяха му приказки и го бяха подготвили, нали, че избрана е дата, на която то да се роди и че ще бъде родено с секцио, защото това е най-добрият начин за него и за майката. И всъщност много интересно беше, че датата, която бяха избрали, беше 10 октомври. Жената отива на преглед при гинеколога си, нали, във връзка с предстоящото приемане на 9 и го помолва да се остане вкъщи вечерта, защото, нали, да не е в болнична обстановка. И вечерта ми се обажда и казва, нещо става, нещо май водили изтичат, какво се случва, нали, не знам. Естествено, нали, трябваше да отиде в болницата. Бебето се роди точно на датата 10, която бяха... Това за мен е, как да кажа, не е случайност. Това е договорка между майката, бебето и таткото. Нещата да се случат тогава и това да бъде по възможно най-добрия начин. Една жена, когато е предварително подготвена, тя се чувства страшно удовлетворена от раждането, независимо дали то ще се случи по естествен начин или с операция. Кърмят се успешно. Значи пренаталната подготовка, другия плюс е добър старт в кърменето. Ние почти нямаме жени, които са посещавали курса и да не си кърмят децата. По-скоро при тях възниква проблем малко по-нататък, след година и половина-две, как да спрат да кърмят. Нали? Така че за мен това е много важно. Всичко звучи като вълшебство, определено. Да. То звучи като вълшебство, но вълшебството го правят майките и татковците и бебетата. Лесно ли приемат родителите съвети за грижата на децата, за раждането? Тези, които са дошли в центъра, те са дошли за да търсят съвети. Нали? За съжаление, обаче, така моите наблюдения са, че все още бъдещите родители гледат несериозно на тази... По-точно, може би несериозно не е точната дума, смятат, че това е просто мода или съвсем ненужно. За съжаление, след въвеждането на здравната реформа преди колко вече почти 12 години, женската консултация не е това, което беше. Акушерките излязоха от системата, просто защото нямат място в нея, а пък те са тия, които на практика работеха на времето с жените. Когато аз работех в женска консултация, имахме задължителни такива пренатални посещения в домовете, задължително посещение след раждането на жената с съвети към нея самата. Отива, значи, акушерка или акушерка и лекар,
за наблюдение и консултация на жената и отделно си ходи педиатъра с детската сестра. Това беше преди реформата. Към днешна дата в женските консултации основно работят само лекари, които на практика нямат физическа възможност, нали, да работят в тая насока, пък и честно казано това е работа на акушерките. Нали? Лекарите са тези, които трябва да следят за патология, ако има някаква такава да я коригират и така нататък. Мисълта ми беше, че родителите подценяват тази пренатална подготовка и причината може би не е единствено и само в тях самите, а в това, че не получават достатъчно информация, че не биват насърчавани да посещават такива курсове. В интерес на истината и държавата ни подкрепя в тази насока. В смисъл такъв, на този етап, навсякъде, където се провеждат курсове, те са платени. Истината е, че ние се стремим да поддържаме една много достъпна цена и откакто ни има от 2009 до сега цената не е променена. Напротив, в нея са включени още допълнителни услуги и единствената ни цел е да бъде достъпна, нали, за родителите. Във Франция, например, там акушерката има много важна роля по отношение на наблюдението на жената преди раждането и след раждането и френската здравна система покрива тези пренатални курсове, нали, и пренаталната грижа за жената. И жена, която не е посещавала такива курсове, така и в Белгия, си заплаща такса доста висока за раждането, защото се смята, че една неподготвена жена, като отиде да ражда, в предвид на непознатата обстановка, в предвид на страха от предстоящото раждане, по-скоро би затруднила екипа и това би довело до усложнения, нали, за самата жена. На практика подготвените бременни жени, по-рядко при тях се случват секции, по-рядко има някакви допълнителни медицински намеси, нали, което пък от своя страна е финансова икономия за лечебното заведение. Спомена още в началото на разговора, че пренаталната подготовка в България звучи като нещо модерно, а пък всъщност сега в хода на разговора звучи като нещо наистина необходимо. Да, абсолютно необходимо е. Нали, аз просто бих казала съвсем категорично важно е родителите да се включват в такива курсове. Сега има възможности, нали, такива онлайн курсове или много клипчета в интернет. Живеем в света на информационните технологии, но личният контакт дава преимуществото, нали, да зададеш конкретните си въпроси и да разчиташ на физическа, лична подкрепа и помощ по всяко едно време. Докато да, и онлайн вариантите са вариант за някой. Ние специално в центъра имаме различни форми на програми. Имаме такъв разширен курс, за който си говорихме, имаме експресен курс, имаме индивидуални занимания. Дори предлагаме възможност за майки, които им е препоръчано да лежат през бременността, защото има някакво отклонение. Можем да ги посетим в дома, за да им помогнем да се подготвят, нали, стига те да имат желание и това в никакъв случай няма да бъде на по-висока цена, отколкото ако те идват в център. А оптимист ли си, че този проблем ще бъде решен, че тези курсове наистина държавата ще поеме отговорност за тях? Ами, какво да кажа? На този етап такова нещо не се е случило, но ако има така обединяване на майките и организациите на майките и примерно сега тук беше създаден тази година един алианс на акушерките, който ще работи точно в тази насока, нали, за подобряване и възстановяване на пренаталната и послеродовата грижа за жените. Да, би могло да се получи. Това на практика, значи ако тези курсове се финансират от здравна каса, това би довело до икономии, нали, за касата от гледна точка на по-малкото интервенции, които всъщност са скъпоструващи. Аз ти благодаря, че беше гост в нашето студио. Дано да сме повлияли на майките и да вземат едно правилно решение за тях и за бебетата им. Точно така. Поне са получили информация, пък вече решението всеки сам се го взема. И се носи отговорността след това. Точно така. Да. Много ти благодаря. А вие, уважаеми зрители, останете с нас.